Let's go! Здрасти, Ванка. Тук си ми изпратил един скан. Ти как го сне? Аналогово ли го сне този скан? Това е дигитално снет с виртуалвиво на Шталман. Окей. Някога този скенер съм забелязал малко добре и когато реши, че има дупка, тази дупка не си тръгва, затова на някои места съм виждал проблеми в самия скан, но в общи линии, ако се сканира правилно зоната, която ни интересува, няма проблеми после с изготвянето на конструкцията. А имаме ли цветна версия на скан? В OBJ формат или е само STL? Аз съм качил само STL-ите, някъде имам и OBJ най-вероятно. Окей, както и да е, няма значение. Да. Това е един от първите ти случаи, който си дизайнираш сам на ExoCAD. Нали? Точно така. Добре, за хората, които имат интерес в навлизането в ExoCAD, за теб трудно ли беше да дизайнираш корона за първи път? И да, и не. В началото, докато се влезне въобще в самата програма, е много страшно, изглежда супер притеснително, толкова много копчета, толкова много неща се случват, деца като дори зареждането на програмата, започването на кейса и стигането до този прозорец, в който си ти в момента. Ми е отнело примерно половин час, 40 минути чудене, цъкане, гледане в интернет, но веднъж като започне, самата програма е доста интуитивна и има wizard, който те води стъпка по стъпка през всичките стъпки, затова веднъж като започне не е толкова трудно, но със сигурност е хубаво някой да е с теб да ти покаже, да ти каже тук започваш така, тук това е някаква особеност, която се случва и след това вече е време за самостоятелна работа. Добре, хайде да вкараме направо нов сценарий. Тук си въвеждаме, нали, името на пациента. Ще го кръстим тест 1, както винаги. Или Джон До. Жозе Сарената. Той кой беше? 1.6? За път е 1.7 даже. 1.7, окей. Да. 1.7 и сме избрали анатомична корона, нали? Да. Избор на материал. Метал. В случая твоя, нали, е някакъв метал, най-вероятно са ти го принтирали. И окей. Да. Трябва да дадем сейв и отиваме на дизайн. Това е първа точка. Нали, това отне половин час. Когато не знаем какъв е софтуер, защото не знаем, че трябва да сейвнем и се чудим какво се случва. Да, важно е да се сейва винаги. След това софтуера почва да ти търси какво ще му зареждаш и е тук отгоре пише да сложиш горния модел. Винаги иска първо работния модел. Само че аз като... Кой го записа? Като едно или като две ли? Я да видим. Да, окей. И после ти пише, че искаш антагонистите да сложиш. Това е най-basic workflow. Да. Ако имаш добавяне, нали, допълнителни лаксъпи и дъра, трябва да гледаш какво ти иска самия софтуер. И оттам нататък продължаваме с Wizard менюто. Когато имаш тук горе в дясно Expert Mode, значи си в Wizard-а. Да. Като имаш Wizard, значи си в Expert Mode. Okay? Първа стъпка, стана ли ти ясно за какво иде реч? Да. Важно е да ориентираме меша на къде е, от гледна точка на последващо наслагване на самите ботами на конструкциите и т.н. да се ориентира правилно кое е горе и кое е долу. Следващата стъпка е Margin Detection, т.е. препарационната граница. Тук винаги се спирам малко по-детайлно, защото
ако начертаем препарационна граница, която е неадекватна, съответно и короната ще бъде неадекватна. И нали, тук зависи каква ретракция сме направили. Да. Примерно аз винаги пускам на True Smile, тъй като му ориентира малко по-добре на STL файловете, къде точно са най-дълбоките точки, то виж как ги прави. С един контур. Страхотно. Окей, ако имаме цветна версия, може да гледаме на цветната версия. Примерно, само че ще ми се прецака шеаринга, да излизам да показвам други картинки, както и да е. На тая стъпка, Margin Detection, ние първо сме отговорни да си направим някакво дигитално радиране, ако ще има такова, или подчертаване на границата все едно, изчистване на някакви бъгове на меша, примерно тея, понякога има някакви такива пикове, нали, трябва да ги изчистим, тъй като няма как да стане smooth line и всичко той се прави преди да очертаем границата. Отиваш на Expert Mode, десен бутон, Freeform Scan Data, ти дава възможност Freeforming да модифицираш самия скан. Обикновено с най-тънката четка, с най-малък размер и вече си подбираш с каква сила да работи. Тъй като сега тук и нещо е под мол, нали? То е ясно, че е под мол вече. Примерно, обикновено задълбочаваме границата. Изчистваме я като контур. Заради това е важно ретракцията да ти бъде максимално адекватна, тъй като скенерите работят с голям зум и виждаш, че като зумниш тук какво се случва, някакви така неразбори се случват около самия скан. В интерес на истината, аз вече при сканиране махам и двата ретракционни конеца, тъй като забелязах, че втория конец за вертикална ретракция всъщност на скан дава по-скоро някакви отклонения и изглежда странно, отколкото да помага толкова за ретракцията. Когато съм премахнем веднага преди сканирането, успявам да получа по-добър продукт като скан, отколкото ако го оставя и седи някакъв насложен там конец, който просто обърка скенера. Това е поне нещо, което аз съм забелязал, защото вече този случай, да кажем, е малко старичък. И това съм го променил и нещо, което аз съм забелязал, че това, което ти в момента правиш, понякога за техниците, с които аз съм работил, примерно не го правят, не се изчиства границата и ми се връща корона, която е назъбена и е просто случаятаната граница, което е нещо, което ние трябва просто да коригираме в кабинета, затова тази стъпка е страхотно решение за това. Тая стъпка, по принцип, никой не иска да поема отговорност за препарационната граница, защото то в крайна сметка, нали, е отговорност на самия доктор, той да даде границата на зъботехника. И той най-много не иска той да прави като цяло. И тук са, между другото, едни от най-големите препъни камъни, тъй като определено е трудно да се сканира margin line в устата адекватно поради различни причини. Или кървене, или недобра ретракция, или каквото се сетиш. Нали? А пък ако изпиляването ти е дори прагово и не се вижда прага, вероятността да имаме фейл е твърде голяма, тъй като сега тук е изпилено безпрагово и неточностите ще отидат за сметка на меките тъкани. Ама реално погледната, ако има праг, тя просто короната няма да влезе. Реално това там, което се изчиства в момента, тъй като имах труден достъп с пациента, по-скоро наистина съществува. Това не е дефекта, това е нещо, което съществува като някаква линия. Дефект на изпиляването. Окей. Добре. Друго нещо, което е важно като
въобще като действаме в посока някаква корона, е да сме си подготвили апроксимално страничните зъби. Нали, аз виждам, че тук той е малко дялнат, тъй да се каже. Нали, трябва Мисля, че е коронка или нещо такова в интерес на истината. Като сме направили препарацията, трябва да помислим как ще станат контактите предварително и примерно, хипотетично да кажем, тук няма да стане най-идеалният контакт поради тази издатина. Да. Нали, тези неща преди самия скан вече ги съобразявам, защото в последствие тук ще стане един джоб. Някакви неща просто се споделям от това, което ми се е случвало до сега. Да. Иначе ти тук си го изпилил доста прилично, бих казал, няма някакви подмоли страшни и т.н. Той софтуера ще ги блокира допълнително и т.н. И след като сме готови с тая точка и сметнем, че сме окей, може да погледнем и другата скан дата и да поизчистим малко и тия неща, да ни дава по-добра визуализация. Мисля, че при мен даже Wizard, това му е първата стъпка преди Margin Detection или след Margin Detection беше изчистване на точно такива неща в меша. По принцип, тук самия скан не е с много добро качество. Да, метални мостове. Да, и съответно може софтуера малко да се е объркал, защото виж, че нямаме контакт дистално. Да. А пък имаме някакъв контакт, къде нямаме, то нямаме никъде контакт, реално погледно. Аз това ще да питам, в какъв момент се слага датата за, смисъл информацията за хапката. Защото аз лично намерих някакъв много късен етап начин да ги препокрия за хапката с двата скана, но в никакъв момент просто софтуера не ме пита, приятелю, ти имаш и някакъв скан за хапка там да добавим, да знаем какво се случва. Ти като зареждаш файловете, той се сваля автоматично от папката, от която ги отваряш. Ясно. Можеш да го вкараш допълнително като информация, за да видиш обикновено, като имаме дистално неограничен участък и клюмва самия скан на една страна. Но тук определено има някакво нереалистично прилягане на скановете, тъй като нямаме никъде 100% контакт. Виж, тук има някакъв просвет, тук има просвет и навсякъде има просвет. Най-вероятно софтуера се е объркал по тези артефакти, които аз изтрих от долната челюст. Те са влезли в контакт с горната и съответно софтуера си мисли, че там затваря пациент, а то не е въобще там. Има голяма вероятност короната ти да дойде по-висока. Просто защото заботехника ще направи в тая конфигурация, а пак тя не е точно тая. Реално по-добре е при сканирането още да изчистваме артефактите на скенера с клиник туловете, за да може още при напасването на захапката от скенера да получаваме по-точна информация, или това няма толкова значение? Ами аз си мисля, че е задължително още на ниво скенер да се изчистят, тъй като софтуера иначе почва много да се обърква по коя точно част да алайне. Примерно, виж сега, нали никъде няма контакт. Да, само на единия дистанен зъб. Ако ще бутна самия меш по координатната система нагоре и виждаш къде се появява първия контакт. Дали това е така, дали не е така, абсолютно не е ясно, тъй като, примерно, артефактите са опряли първо отдясно, може да имаш
и в Хикс разместване. Просто те да са заблудили абсолютно целият обект, къде да се помести. Та тук 100% за хапката е невярно. Да, го може да е гарантирам. върнал напред и назад и навсякъде. Ами всички, да, възможности са. Освен Да. той, нали, не е ясно той има ли го, няма ли го. И примерно при такива случаи, когато е трудно да сканираш такова нещо, вземи си един алгинатен отпечатък, включи Impression Scan и мини самия отпечатък с скенера. Той ще ти спести драмата с мъката тук и наслагването на образите. Защото той, виж го, той е станало като лунен пейзаж. Да, това беше голямо приключение с този метален мост да се сканира. Просто, да, много. Виждаш, че нали, тая линия е вярната, той са си 500 микрона. Той е половин милиметър. Ти реално имаш ли проблем с конструкцията в устата на пациента? Като височина? Беше малко по-висока, но се артикулира не беше твърде голяма драма. В интересен съд нямах много големи проблеми с артикулацията. Добре. Но със сигурност ги имаше. Със сигурност, по принцип, зъботехника, с който изработих в този случай, винаги, когато съм му дал точна информация, няма артикулация на случая. В смисъл, пациентите захапват, усмихват се и си тъкват. Да, супер. Затова този случай наистина е имал причина и защо ме е имал някаква корекция на окузията, значи аз по-скоро не съм му дал точно информацията и в момента виждаме не точно откъде идват тези проблеми. Това е много често срещано и доста колеги са ме питали, нали, как що. Определено трябва да изчистиш артефактите, да може софтуера да си намери плоскостите на зъбите и да си прелегне по тях. Нали, вече при някои случаи, примерно за един такъв случай, ако не искаме да гледаме антагониста, аз бих го направил на сектора скан. По този начин ще намаля грешката от целите дъги, ще намаля затормозяването на софтуера да мисли за захапката на цялата тъга и той ще се концентрира върху един сектор. Примерно, ако, пак казвам, няма да гледаме нещо от другата страна и тъна, наистина няма смисъл според мен да наслагваме допълнително обеми. Абсолютно смисъл. Аз съм забелязал в момента, тъй като започнах скоро да работя и с 365, когато се появи вече цялата дъга, започва да играе макарена, започва едно наместване, напасване на различни сегменти, защото големия обект почва да го обърква с изкривяване от меки тъкани, с всичко и започва едно лудо напасване от изкуствения интелект на скенера. И точно съм се чудил дали в някои случаи за малки конструкции не е по-резонно да сканираме малък обект, който да не затормозява толкова скенера. Аз сканирам от 6-7 години вече и съм забелязал, че наистина колкото по-малък е скана, по-малко проблеми. Нали, освен ако нямаме нужда от по-голям, разбира се. Абсолютно, да. Добре. Сега вече като сме поизчистили тези неща, отиваме на отбелязването на препарационната граница. В принцип се избира менюто, че ще бъде подвенечно. Някои колеги я чертаят абсолютно мануално, някои се доверяват, нали, на софтуера и после я доизкусоряват. Въпрос на подход. Да. Аз лично правя второто в интерес на истината. Оставям софтуера да ми начертае грубия контур и после почвам да си играя. Може би малко по-малко време ми отнема на мен. Да. И аз по принцип по този начин действам. В интерес на нещо, което вече говорим за специфика, но принципно аз трябва да работя повече принципите на Боб. Когато си начертая правилната граница,
с Move Margin Up and Down, аз я повдигам малко, за да не е точно до дъното на очертания слух, защото смятам, че там така и така ще се запълни с кръвен съсирек и няма смисъл аз допълнително да избутвам додолу. По-скоро предпочитам да оставя малко място и да оформя ръба на короната малко по-правилно, защото виждаш как там примерно дистално се получава този дефект, който е голямото пропадане надолу. Това бих искал да го избегна и бих вдигнал малко границата и бих я искал на ниво, където смятам, че ще се запълни от меки тъкани. Да оставя повече пространство за тях, отколкото за короната. Окей. Абсолютно съм окей с това нещо. Това е въпрос на концепция. Да, вече... Да, абсолютно. Приемаме някаква граница, каквато и да е. Тук всеки сам си избира и тук вече човек е в тясна колаборация с зъботехника и са се разбрали, нали, кой какви ги иска. Да. Защото всеки си има някакви предпочитания и на следващата стъпка също има колаборация с лабораторията, тъй като аз имам някои профили, които са настроени, ни колеги работят с 0.08 GAP, други с 1.5. Нали, всеки ми е казал различни неща. Някои намалят гепа почти до 0, в зависимост, нали, от това, каквото искат. Някои ми казват, искам да нямам отстояние от марджина нагоре, еди колко си, искам да ми влиза, еди как си короната. Нали, въпрос на опции. Тук сме се едно на ниво ВОСък от адапта, дето едно време сме учили в университета. Абсолютно да. Не, на мен са ми го задавали доста често този въпрос за ботехници. Как се предпочиташ короните? По-тесни или по-широки? И от колеги съм чувал различни варианти. Аз предпочитам да си ми е широка, да си влезне спокойно. Аз предпочитам, като я сложа, да ми е трудно да разпаля. Абсолютно опции. Да, абсолютно да. Бордъра е нещо, което аз лично като лаборатория, ако го погледнем от тази гледна точка, имам една единствена тук точка, която ме интересува, и то е да имам поне 0,05 хоризонтален кант от гледна точка на чипинг по ръбовете на самата корона. Тоест, ако има някакъв чипинг, аз да го хвана у време, нали, да мога да го полирам и да не ми е брак самия детайл, отколкото да трябва да сменя фрезата, да изрежа пак на ново короната и т.н. В смисъл, ти си задаваш някаква минимална дебелина в тази област, която ти подсигурява така, че ако има чипинг, да се засече рано. Абсолютно. Дори на доктор Младенов в системата е на Аман Гирбак, там автоматично ботъм менюто ти дава да не можеш да намалиш под 0,02, мисля, че беше. Не можеш да намаляш под това, т.е. тук тя си прави една сейфти зона все едно. Самата системата е нагласена. Което е готино. Да. Аз лично много харесвам възможността за настойване точно на границата, защото може да заиграем доста с колко да избутаме тъканите, колко да не ги избутваме, как да ги оформим. В смисъл, това ни дава да е са една голяма свобода. И аз лично доста го харесвам. Тук имаш едни допълнителни настройки. Примерно, ако имаш някакъв блокаут и не искаш софтуера да ти направи короната някаква мега шантава и запълнена, пък ти да си доизпилиш зъба, му даваш Don't Block Out Undercuts и продължаваш напред. Но имаш задължение после, нали, да си довършиш короната. Абсолютно, да.
Макар, Next. че при големи подмоли е препоръчително, за да не остане големия обем цимент. Абсолютно, абсолютно. На тази стъпка вече софтуера ни слага някаква формичка, която формичка може да си изберем от библиотеки, можем да копираме съседната, можем да направим доста неща. По принцип тук софтуерът дава някакви възможности той да ми помогне уж, ама понякога не ми помага много и почва да ми криви формичката. И аз обикновено влизам на експерт мод, избирам си някакво моделче, примерно, на зъбче, гледам съседните зъби, другите зъби, то няма запазена някаква адекватна анатомия, че да намери някакъв такъв зъб. Но определено не са с много фисури и т.н. нататък. Нещо трябва да намерим. Тук вече зависи колко сме богати на библиотеки. Абсолютно да. Но може и просто да копираме съседния или отсрещния. Отиваме на копи. Ако е отсрещния, ще използваме mirror функцията. Цъкваме на него един път и го слагаме тук. И на мен това много ми харесва, тъй като самия обем на зъба е що годе адекватен според мен. Като вестибуло-лингвален размер, виждаш как влиза самата формичка. И мисля, че може да го използваме, просто малко да го модифицираме. Хипотетично контактите може да станат по този начин. Другия вариант е да се върнем на формичка. Това са неопределено двете опции. Даваме му да адаптира по марджина и става някаква тотална смрад. И сега се обърка тотално, да. Да. И сега вече от нас зависи той нещо ще стане ли на зъб, няма ли да стане на зъб, деца вика. И тук вече е цъкането. Тук вече, зъботехника почва да се вихри, да показва на какво е способен. И аз съм виждал някои тръгват от ниво кепе, едва ли не нещо абсолютно безформено и те си го правят, защото ги кефи. Други копират форми, трети използват само библиотеки. Абсолютно всеки си прави каквото му е кеф на душата. Което е абсолютно окей. Разбира се, не, аз съм виждал страхотни неща в интернет, които са направени в Exocad на различни дизайни, които даже и на зъб не прилича. Нещо, което най-вероятно е правено с таблет, където са оформени лица, фигурки, неща по вестибуларни повърхности, по окозални повърхности. Мисля, че и ти си виждал подобни. Има много яки неща. Където наистина до талант вече и до желание на зъботехника да се занимава в тази стъпка. Да разцъка нещата. Абсолютно. Тук преди години никога няма да се правя. Едно момиче беше дошло да работи при мен като зъботехничка и първи стъпки в Exocad и съответно аз се бях оставил и примерно няколко часа и се връщам след един час и гледам и тя е раздърпала една формичка наляво надясно и бърши прах. И викам, какво правиш, нали? В смисъл, що не се упражняваш тук? И тя е казва то на мен е толкова струнно, аз предпочитам да бърша прах. И си замина. По принцип, един човек, който е свикнал да ги прави тези неща с ръцете си и тук изведнъж влиза в някаква дигитална среда, не винаги му се отразява много добре на психиката и той, което аз съм виждал във времето е, че всъщност отнема някакви месеци човек да разбере той, което вижда тук, какво реално ще бъде произведено навън като физически елемент. Тоест има едно объркване между
дигиталното възприятие и реалността. Нали, къде ще цъкна, колко ще цъкна, ама какво ще стане, ама на къде ще стане и някакви такви неща. Абсолютно съм съгласен с теб. Мога да ти кажа, че в началото, тъй като съм опитвал и на един случай, където бяха доста повече зъби, беше си цяла гойна челюст. Вече в един момент просто метнах лаптопа и си казах, не мога в момента, не мога да се боря с това вече. Ако беше на восъчен модел да си го измоделирам от восък, ще да ми е много по-лесно, мога да си го въртя в ръцете. Самата ориентация в един момент се губи много лесно, когато нещо е в дигитална среда. Примерно това завъртане, което ти правиш в момента и оглеждане, което за теб е супер естествено и супер механично вече. В началото е извънредно объркващо, нали? Даже ориентирането напред-назад по модела, оглеждането на тези неща се случват толкова по-бавно, отколкото би се случило на физически модел, че нали, нищо общо няма. Да, определено е. На мене може би са ми трябвали... Аз всъщност почнах да правя първо хирургични водачи, най в началото, преди няма да казвам колко години, че почвам да се чувствам стар. И в последствие си казвам, че айде да видя нали, какво става тук, нали, какви са тия софтуери и такова. И може би едно 6-7 месеца цъкане си имаше, честно ти кажа. Абсолютно, да. В смисъл, обикновено, нали, човек си мисли, даже беше идвал на курс при мен един колега и той ми вика, че аз си мислех, вика, че по-бързо става. Как те става по-бързо, човек, нали, трябва някой да попсува. Да, някакви такива неща. И обаче после е готино. Да. Мене ма кефи, нали, в един момент може да бърнаутнеш, нали, от всички тия компютърни неща и т.н. Обаче като цяло е яко, защото е много мощен инструмент и примерно в някакви случаи ни дава такива възможности, които ние реално погледнато нямаме в аналоговия свят. Говоря ти като бързина и като повторяемост на дизайните. Защото сега, примерно, ако сме направили нещо конкретно като временна конструкция и съответно ние искаме да копираме нещо и да запазим някакъв дизайн, то е много трудно да се случи в аналоговия свят. Изключително трудно. Докато тук можеш много, много лесно нали, да ги прехвърляш нещата, да си изработиш временни конструкции, особено когато нали, са бърза по някаква причина. И нещо също толкова яко е, че може да комуникираш с колеги от целия свят. Тоест, примерно, както ти ми пратя тая сцена, аз съответно мога да я изпратя на еди кой си, той да я върне, аз да ти я припратя и т.н. Абсолютно да. Те възможностите наистина са страхотни на дигиталната среда и всичко, което ни позволява. Просто в началото си има един learning curve, който не може да пропуснем, който много хора, според мен, точно в тези моменти на все още научаване как се случват нещата, бързо се отказват, защото им идва твърде много целият процес на учене, едва ли не. Ами да, тегъв е, защото е свързан с седение пред компютъра, не е да натискаш някакво копче, нали, и нещата да стават. Така. И дай Боже изкуствен интелект да ги правим вместо нас. Нали, в крайна сметка на 3Shape има доста вече опции да си моделираш сам за Б и т.н. Обаче пак трябва някой да го съблюдава този целият процес. Абсолютно да. Ванка, аз нещо такова бих направил. От гледна точка на това, че сега тая корона е малко по-свръхконтурирана сравнено с околните. Те идват на база, те са...
износени, както виждаме. Не, имам предвид, че пациента ще каже, какво и той купчи в устата ми, разбираш? Не, в този случай сме взели просто съседен зъб, който без това не прилича особено много на зъб и сме го поуправили малко, затова нормално. Примерно нещо е такова. За мен тук, в тази ситуация, е важно да имам добри проксимални контакти и добро прилягане към границата. В смисъл, според мен за такова нещо става въпрос, тъй като виждам какви тръгълници има тук. Добър апроксимален контакт за мен е тоя. Като кътнеш на 0, останат някакви следи, обаче те не трябва да бъдат твърде много, защото ако сложим пък малко глазура и стават прекалено плътни, няма вкарване в короната. Тоест между 0 и малко. Нещо е такова. Лично аз съм го ял много с глазурите. Няма да те лъжа, но и съм ми се е налагал много често просто да махам глазурата в апроксималните зони и после да си препорирам на ново короната там, за да си пасне, за да се адаптира хубаво. А пак за оклузия, тук вече трябва с доктора да се синхронизира с лабораторията, нали, за да няма някакви драми, дето викаш ти да има някакво минимално ажустиране или въобще да няма такова. Защото сега примерно тук наистина не знаем къде ще отидат нещата. Определено не сме наясно. Ще отидат някъде нещата. Ама къде? Тъй. Аз в случая съм ти го кътнал на 21. Обикновено част от скановете, които получавам, около 90%, винаги ги кътвам на 0,2. Винаги има някакво наслагване от време оно. Забелязвам тенденция да намалява с развитието на нови алгоритми на скенерите и с подобряването им като техника. Обаче тъй. Все още все пак това не е технология на 100 години, това е технология на 30 години най-много. Да, абсолютно. И все още се развива деца, ние и с силиконовите отпечатъци до ден днешен имаме проблеми и до ден днешен си остава нещо, което е чувствително на техника. Затова свикваме и работим така. Абсолютно, да. В крайна сметка, от гледна точка на оклузия, това, което имаме в дигиталните среди, най-често е статична оклузия, която малко или много винаги може да ни подлъже. Заради това се развиват всичките дигитални артикулатори и моджол и така нататък. Да, абсолютно. Аз тук на тая стъпка гледам все пак, нали, хипотетично, като си представя на къде биха се движили тези въпросните зъби, да не им създавам някакви турбоблокажи, възможности за турбоблокажи. Тоест, нали, стремя се хем да ни има, когато работим в статика, имам предвид, и нямаме артикулатор или нищо, хем да ни им отнема контактите, но хем да им създам и възможности за движение, защото това е много голям проблем на хиперанатомичните форми в днешно време, които излизат от софтуерите, че създаваме едни супер блокиращи зъби и почват някакви проблеми с нещо си. Или с конструкциите, или с тъмъса на пациента при големи възстановявания на. Така че трябва да се има това нещо. Предвид, че динамиката е доста важна. Обект на друг разговор. Абсолютно. В смисъл, естетиката не означава хубава функция. Не винаги гоним супер естетика, ако пациента по принцип на околните зъби няма. Абсолютно да. Примерно той, ако е някакъв турбоброксист и ти да му сложиш някаква мега анатомична корона, той ще изпита абсолютен дискомфорт, защото ти ще му отнемеш свободите на движение и той ще блъска тази корона, докато не щупи нещо. Реално погледнато. И ще се връща в кабинета и ще е нещастен и
А, това е общо взето процеса по Wizard протокола, по дизайна на една корона, която ти си направил от до, което е супер, адмирации за което. Благодаря. Тук могат да са пуснати едни моделчета, ако има нужда. Аз не мисля, че за единична корона има смисъл да се пуска модел. Не знам какво е твоето мнение по този въпрос. Освен като модел, който да бъде с транспортационни цели и да не е просто в някаква турбичка, в кутийка от керамика, плеснат един зъб и да стигне до зъболекаря. Аз буквално това получих реално. Когато получих тази корона, получих моделче, което включваше 8, 7, 6 зъб, който беше изцяло за транспорта. Колкото да не ми се метне пликчето с една коронка в него. Абсолютно. Аз ще го направим модел за целите на разговора ни. Така. Може предварително да го изтриеш, може в последствие да го изтриеш. Тук махаш всичко, каквото няма смисъл от него, то де факто няма смисъл от нищо. Да. Бързи бутони, знаеш ли? Те са много удобни. Още не. Когато ми дава нещо, просто го гледам в интернет. Макар, че осъзнах, че в интернет малко информацията за Exocad е зависимост от версията и така нататък. Добре, сега искаш да ти покажа няколко бързи бутона? Да. Има едни подложки за мишки ще ти покажа после, с отпътване за всички бързи бутони. Май съм го виждал в лаборатории. А са ти антагонисти, S ти е работния модел, G са ти гингива, ако имаш, E са анатомични части, ако имаш, C са ти конектори, P са ти преоп скановите, F са ти формичките, които съответно си моделираш, B са ботамите, какво друго може тук да цъкнем. В смисъл има за доста неща. Има да махаш 2D image, има да махаш DICOM файл, мържнатите части. Мържнатите части, след като сме стигнали до това ниво, с M се включват и се изключват. Има цифрички, те на ниво моделаж. Примерно с едно правиш add и remove, с 1 и 2, с 3 и 4 мести. Всички менюта, които виждаш на момента, може би някаква цифра отговаря на тях или буква, което е мега удобно. А за различните изгледи има ли опция да натискаме копче и веднага да ни вкара в показален изглед, от сагитален изглед и така нататък? Освен тези там, директно да натиснем копче и да видим правилен изглед. Ами... Ми интересува. Какво значи правилен изглед? Да, всичките ето тези, но просто по-достъпни като... Честно да ти кажа, не знам дали има копчета за тези специално. Те си отстрани подготвени. Да. Чакай само да видя тук на графиката. Next up, switch, дъра. Имаш допълнителни бутони с Ctrl-A, но за изгледите май не. Имаш някои опции, примерно които са общи за почти всички софтуери, Ctrl-Z и дъра за undo и redo и т.н. Примерно като дойдеш, само че трябва да изтрия всичко. Примерно, когато си мържнал вече, Merchant Safe Restoration, окей, можеш да си сейфваш сцената, да знаеш, че до тук всичко е сейфано, за да не го изгубиш, то е важно. Примерно, ако ти спре тока, да е сейфнато, можеш от самото меню
да си го настроиш да ти прави autosave. Има го тук като опция. Дъра. И после вече, ако искаш да се връщаш назад, но да си запазил това нещо, е хубаво да си запазиш сцената, защото сега като го изтрия и примерно да искам да се върна в някакви по-предни стъпки, най-предни, примерно направо да заредя нов зъб, защото този нещо не ме изкефил. Обаче в последствие реша, че този зъб реално пак не ма кефи, да мога да се върна на първичната сцена. Отваряш я, кръстил си я като Final Cut и я drag and дропваш просто в... Но трябва да си в Expert Mode. Пускаш я тук и тя пак те връща тук. Разбираш? И можеш да си експортираш този зъб. Този зъб можеш да го експортираш и като десен бутон Save as STL. Окей. Изтривам, сменям го аз този зъб. Примерно с някакъв още по-гаден. Примерно Non-DAS. Има една библиотека Non-DAS. Тя е за орки. Чакай да го видя. Дали мога да го намеря. Non-DAS. Его. Гледай какви са им забичи. Така. Не знам дали си виждал зъби от диво прасе. Но ако беше малко по-широк, медиодистално, можеше да го докара този да. Примерно тук като си на самото меню Move на Tool Placement-а, като задържиш Ctrl, то е Shift, и местиш мишката, можеш да оголемяваш и да намаляваш размера. Като отидеш на Scale и пак го задържиш Shift-а, пак също се случва. Обаче като задържиш Ctrl на Scale, можеш да... Окей, това е много яко. Това е много яко, защото понякога се налага да обърнеш все едно формата на огледално, да кажем. Задържаш контрола и с мишката на Scale. Окей? Вау! И става някаква прекрасна пица. Примерно. Абсолютно, да. Но понякога, чакай да го сменя. Понякога се налага малко да се използва тая функция и аз си мисля, че се заслужава тая опция. Чакай само да го върна. Okay. Примерно, когато искаш да разтеглиш леко само диагонала. Примерно. Цък. Или в другия диагонал. А пак този да го намалиш. Това е яко. Това е супер удобна опция, тъй като ти знаеш, но аз имам малко повече опит с дизайн в SmileCloud. Там нямаме такава опция, там варианта е правим зъба по-голям или по-малък. Това е. Нямаме варианти в различни измерения, пък много често се налага зъб от библиотека просто да се промени някое измерение съвсем малко. Дали ще е вестибуло-лингвално, дали ще е медиодистално, дали ще е по диагонал, все ще се наложи определеното измерение да се пипне, а не целият размер на зъба. Абсолютно. А той иска да направи супер стабилен модел в момента. Това е автоматичната функция на Mega Quick Model Design с откачаемо пънче. Нали, тук пак имаш множество опции. Дали как да му е основата, дали да е плътен, дали да не е плътен, с какви съпортващи елементи да бъде, да има ли отстояние, да няма ли, да има ли гингива и дъра. Една камара неща. Сега го пуснах просто на Quick Design. Виждаш, става без абсолютно нищо да пипаш. Между другото, преди година карах курс на Blender. 4 часа правих модел
И си казвам, аз се връщам в Exocad. Просто няма смисъл, нали, чак толкова за човек да си губи времето, колкото и да го кефи нещо. И това е, според мен, идеално моделче за транспортиращи цели. Пък защо не и да си видиш горе-долу апроксималните контакти, въпреки че може да бъде подвеждащо. Виждаш софтуера тук по някаква линия е рязнал малко, защото е било под мол и го е дялнал. Но така, и опускаме да са принти и газ. И това е супер, защото примерно една корона с някаква програма за speed sintering може в рамките на деня да бъде сложена в устата на пациента. За мен това е много голямо предимство. Да ти кажа честно, наскоро бях на един евент с доктор Робърт Станли, The Smile Engineer, и той беше показал неговия дигитален workflow в кабинета. Хипотетичен, нали, такъв, но демонстрира как за час и половина на единичен зъб от взимането на решение от пациента за поставянето на имплант до поставянето и на временна корона, всичко се случва за час и половина с пълен водач, четвърти тип водач, за час и половина, с целия всичко. Пациента сяда на стола, сканира се, прави се CVCT, дизайнира се малкия водач за единичния имплант и се принтира короната, като той каза, че с принтера, който той има, отнема 8 минути принтиране на корона. Затова вече възможностите, които имаме наистина за дигитален workflow, много са големи. Невероятни, наистина. А докато се научим да се случва толкова бързо, колкото ти в момента го демонстрира, това отнема време, на месеци, години работа, за да се случи по този начин, но веднъж, когато се разучи, това ни дава възможностите в кабинета да правим чудеса. Ами, според мен се заслужава, защото това си е някаква инвестиция. Аз съм го приел като някаква мини магистратура все едно, защото си е, нали, доста време. Обаче после ти се улесняват нещата много. Определено много. Абсолютно. И при комуникация с зъботехника едно е да кажеш, това тук не ми харесва, друго е да седнеш и да можеш ти леко да си пикнеш короната и да му кажеш, това имах пред, и така да ви се изясни малко по-лесно комуникацията, защото знаеш, че понякога да седите и само да си говорите, все нещо няма да се разберете точно какво имаш предвид. Друго е да имаш възможността да подобриш комуникацията, като ти влезнеш и малко му покажеш, според мен, това и тук трябва да спикне и това да е разликата. Абсолютно да. Пък и самият дентален медик, опознавайки възможностите на софтуерите, става по-адекватен от гледна точка на самите процеси, какво може да стане, как може да стане, какви материали да използва и една камара неща, които му подобряват работата на самия него. И пациентите са доста адекватни от гледна точка на това, какво им се слага, като му кажеш, като има визуализация, като има някаква цел за осъществяването на някакъв проект и те като го видят вече реално. А не всички да очакват нещо и в един момент то да е съвсем различно. Абсолютно да. Абсолютно да. Едно е да направиш един хубав смайл дизайн, друго е да знаеш дали може да се реализира в устата на този пациент. Да, абсолютно да. Защото доста често не е точно така. Абсолютно да. Панка, радвам се, че го обсъдихме този случай. Ще очакваме други случаи и се включим пак. Може другия път даже да опитаме да издействаме протоколи с готов лаксап от някой друг софтуер, пренесен. Би било също много интересно, смятам, че за хората, които те първо почват, защото доста нашумя SmileCloud наистина като софтуер и ще е доста интересно да се види как може да се прехвърли от SmileCloud нещо направено от
колега лекар и как може да бъде довършено това в Exocad. Добре, супер. Навид съм. Перфектно. Окей, чао за сега. Чао за сега.